Здравейте хора, аз съм Марти и днес ще измръзваме. Стикам се. Днес ще играем на Modern Combat 5, Blackout. Играем на мултиплеер. Значи сега да се включим и да. А това е новата версия, коледната, и дават отстъпки. Сега стига съм говорил, да преминем към войната, там каквото е там. Към стрелянето. Давай бе. Абе няма да си губя времето. По-бързо да зареди, затова трябва да дъса. Сега ще дъсна в главата. Ще видиш. Ще дъсна в главата. Дай. Тичай. Моря. Ого. Но този от моя. Ще е на 5. Но то няма никакви деца от нашия. Има един тук, ама то. Ще му забият най. Никой. Кой стреля? Тук. Доно има боск 3. Боскове, мъскове, важното е, че го убих. Ох, там гръмна нещо. Не! Този дядо Коледа му уби. Той трябваше да дебил. И аз го убих. Нямаше смисъл да ме уби. О, той. Е тук. Той от мората. Не. Биха. О, тук има някакъв. О, дядо Коледа. О. Не, ще му убият. Не, аутотърнер. Не. Не. Този от моя ръка.
Защо ме уби, аз не знам. От един род сме. Ама сме врагове. О, тук има. Някакъв пич. О, тот морът. Той дето ме би. Я. Я ти казвам. О, кото. И мене почнаха да ме убиват с кнайфове. Това не знам до кога ще продължи. 43, 42. Секунда по секунда. Не, ще ме победят. 24. Как може на 15? Това е излагация за червените. О. Кой ще забива? О, тук е. О, биха го. О, тук има някакъв деца мотае. Ще пробвам. Не! Колко? Поне съм бил 5 човека. Защо трябваше поне 6 човека? Няма да играя, мързи ме. Да, сега ще отваряме често там, там, купор съм, да не знам. Може и да саркофаг. О, бинок. Имам го, майка. Имам го. Това го нямам, ама изглежда тъпо. О, майка, нямам да се. Защо ми това не нужно? И това беше от мен. И харесвайте, коментирайте. Да, не знам там какво ще правите. И... Вещица!